мога да ви нарека така, нали? Познаваме се и аз съм тук един от вас. Много ми е приятно, че след дълго отсъствие сме отново заедно. И искам много години да продължиме на този хубав празник, да пеем, да се веселиме, защото вие го заслужавате. Скъпи приятели, искам да отправя един хубав поздрав, специално от кметицата госпожа Сандрева, за всички жители и гости на Брезница, с една хубава песен, която направих специално за този празник. Поздравявам ви и пожелавам на всички много здраве, щастие, късмет! Само секунда. Народ, само напред! Браво!
задръжте така, господа кметица, господи кмети, всички, защото следващия музикален бал специално от общинския кмет, господин Николай Георгиев, за всички вас, скъпи приятели, с най-добри пожелания, една от моите най-хубави песни, най-обичани песни, и ви поздравявате, ви пожелавам много здраве, щастие и късмет. Айде така, айде малко по-весело, опа! Айде всички на хорото! Така. Чухте позивите